Всички обичаме природата. Радваме се като малки деца на всяко излизане на пикник или на разходка с лодка по Дунав. Има хора, които дори живеят от богатствата, които предлага природата. Появяват се и моменти, в които те са заплашени от самото естество на природата. Ден след ден се занимаваме с всякакви екстремни ситуации – наводнения, пожари, бури. Откакто разполагаме с този проект, се срещаме с екипите от Румъния и се опитваме да намерим заедно най-бързите методи, посредством които да предпазим земеделската земя или домакинствата на jitelite. Împreună cu alți 7 parteneri din România și Bulgaria, am început un proiect din fonduri europene. Organizăm antrenamente, dotăm unitățile cu echipamente noi și stabilim proceduri comune de intervenție cu partea bulgară. Понякога природата е безмилостна, но знаем, че има хора, които могат да я укротят. Друг път обаче ние сме тези, които ставаме безмилостни. 80% от жителите на граничната зона знаят, че трябва да пазят природата, но само 20% от тях го правят. Целта на проекта бе да опазим ценното биоразнообразие на реката, както и застрашените видове птици и животни, които се срещат в нея. Освен това, направихме много обучения за ловци, рибари и други такива местни общности, които са пряко въвлечени в опазването на природата. Inițiativa noastră a primit aproximativ 270.000 de euro din fonduri europene și s-a desfășurat în 4 județe din România și 5 districte din Bulgaria. Nu pot să cred că unele din păsările pe care le-am văzut aici sunt pe cale de dispariție. Este important ca fermierii din zonă să știe că pot primi importante subvenții de la stat dacă aleg să protejeze mediul și să folosească agricultura tradițională. Вие трябва да знаете, че нашите нови енергийни източници могат да представляват реална опасност за птиците, така че помислете добре, когато избирате мястото, където ще изградите вятърна турбина, като тази. Общи граници, общи решения. Програма за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.